И здравейте всички, аз съм Дин Кодинев, това е 14 епизод на поредицата играта Need for Speed Underground 2. И аз оздравях и както вече ви обещах, ще качвам по-често. Между другото, ще снимам и по няколко епизода ще ги обработвам и тъй. Всеки ден. Ама няма ги качвам веднага един след друг, а на ден по един епизод ще качвам. Тъй, ами смятам да започвам и дрифтовите, че не чакат бая дрифтови. И да, първо ще и тоя. Тъй като нямаме предназначена кола за дрифт още, ползваме жото. По принцип аз колите, които ги купувам, си ги тунингувам тъй, че да ми вършат някаква работа. Този епизод ще само дрифтове. Следващия смятам да е Special Event-ите. Преди URL-вете състезанията от World Map-а. World Map-а. Човек. Добре, чакай. Иху, добре. Това чак мене израдва. Ние с Peugeot направим 40к, пък смятайте с Subaru какво ще... Оу, не, жалко. Не. Оу, дрифтера ми викали. И отключен Honey Hoods. Ще се видим до следващия дрифт. Ето. Сигнахме. Нищо яко по пътя. Yeah, baby. This here is the downhill drift and it don't play. In this drift you're gonna be slipping and sliding down the mountain. Skyline. That's right. You start at the top and work your way down to the bottom. It's gonna be Телесмана на Need for Speed Underground. Now just make sure you don't nail traffic, because the locals ain't gonna be in on the news, so they're bound to get in your way. At the same time though, when these fools come up on you, get up as tight as possible on their cars like you're their second skin. Because when you slide up on them and hug them through the curves, you're gonna score some large points for something like that. And of course, speed keeps your multiplier up, so you want that baby as high as it'll go, to keep them points popping off right. Now that you know what you're doing, just jam the throttle to the floor and go big. Жалко, че нямаме нитро. Не съм много яко ще се получи. Големи дрифтове ще да правя. С нитро. Не, да. Добре. Mm-hmm.
да. Побеше яко. Въпреки че изгубя 11 000 дръв, това беше много яко. Ето къде ти сега, ако нямаше... О, да! Чакай, ето къде ти, ако нямаше движение, ще да се получи добър дрифт, обаче той пак се получи. Видим на следващия дрифт. И тук сме. Почти ли. И аз ще намаля малко звука. Надявам се до сега да съм се чувал, защото стая да не съм се чувал и ще голям гаф. Да, виждам две дрифт коли. Трета и тя става за дрифта, но... Не толкова як. От противниците има преди. Аз съм си и аз. Не, майко, ако ме беше боснал докато си прави дрифта, направо се отиваш. Ай, стига, бе. Втория. Ай, сега ще видим кога е втория. О, да, Яш! Яш! Изяш още малко. О, не, това е прекалено тихо, между другото, аз обичам шума. Без спирачка съм в завой. Смятайте за какво става въпрос. Нашто пежо. О, 114, кога е? О, 158 000. Момент да се сложи слушалки сам. Като обичам шума. Точно сега ли? Не ми се слагат слушалки в момента. Не ми е да слушалки в бъде на главата. Момент.
Да, электричество узнаем. А мы Фови кажем. Се видим на следующий дрифт. До него сам. Оле, това е един от първите дрифт мапове. Да, съм в началото. Нормално да е един от първите. Ого. Какво нещо колега имам? Колегата сега ще видим на коя място ще завърши. Или и дали ще... Не! Ей, колега! Знаеш какво, колега? По-скоро колега. Мога това Понтияк ли? Да, мога Понтияк. Там следващия. Ааа! Не! Ме ты! Но все пак съм си първи. Да, да, продължавай точно така, браво. Благодаря, колега. Колегата. Оу, добре, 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 добре. Браво, браво. Колега, там на второ място. Ами, какво ви кажа? Вот да, свършим. Стига, бе, пак ли там горе, бе? Ще се видим на следващия дрифт. И ето ни. Уоу, тук ще иска да направим поне едно 150 000 дрифта. 110 000 да сме на първо място. Да, започвам с блъскане, перфектно. После продължавам с 4K600 дрифт. О, да, да. Да. Аз съм Том Круз, дами и господа. Или по-скоро не от матрицата. Да, е това не беше точно Нео или пък Том Круз. Не мога да сетя точно как беше името във филма. Мисията невъзможно. Добре, защо... Да, да, да. Не! Защо? 20к и... О, не! Ай, сега ще мина всички тия траса, ама... Е, сега ще мина. Сега ще мина всичките краси. Да, остави да са... Ай, стига, бе!
knew it! Сами един от най-великите дрифтери. Обаче... Дайте ми някой по-хубав кола е... Като Subaru Impreza. И ще видите какво ще ги направи. Добре, се не се блъскай, не се блъскай. Защо трябваше да се блъзнеш? Що си... Бот. О, да? О, не. Добре, сега колата ще провали дрифт. Ама га, аз съм медиум. Не, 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 не. О, добре, три, да. Така. Откъде? Да. Добре, карпа трета. Аз се няма се засила много. Не са 120 км в час. Сядай ги. Да. Сега, първия път не можеш ли? О, да, да, да. Добре. Кръг. Ще се видим до следващия дрифт. Малко по-дълъг дрифт. Да видим, не съм центрата, дали ще се справи или ще се изложи. Добре, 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 добре. Жото, това ми е любимия мап. Така те винаги правя малко точки. Я не мога да взема едно. И чувате моите домашни любимци. Така ли, може би ги чувате. Искам да се помъча, аз съм на първо място. И в таблицата и на пистата. Но Маздата не ми дава. О, ма аз съм трети ли бе? Да, явно съм само в таблицата.
Да. А за пошло забей это на уж. Ты топни. Не, о, добре. Здесь там. Тем намалек шанса, да, сам пари. Да, а если я по кошке получу. Над 1000 гуд дрифт. Добре. Да видим, колко 100 хиляд. Их, еще у нас. Над 5000, не, чакайте, все еще видно над колко. Все еще видно. Над 4000 грит, над 6000 суперби. До 12000 съм сигурен, че е суперби. Да, за 3 секунды до стены там. Бры, успеха. И да, това беше предпоследния дрифт. Сега последния, там горе чак. Ако има още. Не. Горе. Ами какво ви кажа, ще се видим след малко. И ето ни на последния дрифт, дами и господа. Дано е, да е този дрифт, който си... Не, той. Студено. Много студено, бих казал. О, да, ето я, още една дрифт кола. Мога се фана на башче, тя ще е на втора позиция. Трета и четвърта за еклипсите, не знам точно кой на кое място ще, обаче... Опа! Такъв съм си казвам, опа, преди да се случи нещо. Ари, бе! Добре, ще се трябва колки. Ми добре, стягам се. Бам, първи. Не, втори. Бам. Не, не може да кажа първи. Бам, първи е тук. Още съм хребен, но не чак в такова състояние, когато снимах миналия път. И се облизам. О, да, блъскам от дрифта. И не прави нищо. Идеш се. И остана на задната позиция. Аз остава да настигна
Първото Mitsubishi Eclipse, дами и господа, и ще... Не. Няма да стига. А, може да се бутурязвам. О, да, да, да. И кое? Да, стига, бе. Ами аз го... Аз го филнах. Още от самото начало. Ами да, хора. Това е... Края. Следващия епизод ще тренируваме този красавец и евентуално ще му минем състезанията, които са тук, тук и ето тук. Сега е голяма трагедия. What the fuck? Зими. Така, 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 така. Видяхте го? Ами да, като цяло е това. Благодаря, че гледахте този клип. Подкрепете ме с палец нагоре. Споделете клипа. Ами да, отново благодаря за гледането и до скоро.